Елате сега да ви покажа кухненския плот и масата, която е направена от един и същи технически камък. И мострената зала, която всъщност все още не е довършена, но най-скоро време се надявам да е окей. Здравейте, аз съм представител на фирма Гранит Марш. Обектът ни се намира в град Разград. Разполагаме с площ около 25 квадратни метра. С какво се занимаваме? Може би това най-вече ме интересува. Изработваме всичко, което е изградено от камък. Като почнете от кухненски плотове, первази, стъпала, настилки за подове, може по ваш избор, или пък може и с специални камъни, които да изглеждат още по-професионално и красиво и да не се налага да ползвате килими и такива работи. Значи 80% от базата ни е запълнена с различни видове материали, с различни камъни, мрамор, гранит, травертин и всичко, което е от естествен камък. Също така предлагаме и технически камъни, които се използват най-вече за изработката на кухненски плотове и маси. Освен первази, стъпала и кухненски плотове, които ви казах, и плочите за настилка и за цокъл, предлагаме и надгробни камъни за надгробни плочи. Работим също така, освен с България и с другите страни, с Европа най-вече. И плота, който те интересуваш, мога да ти го покажа, ако искаш. Това е мострената ни зала, която все още не е довършена. Тук сме направили като мостра една малка кухничка с плот, който е изработен от нас. Масата също. Настилката долу също е от естествен камък. Дизайна ни сме си го измислили. И така. Сега да ви покажа и банята, която е направена по наш стил, наш вкус. Но може да се направи от всички камъни, които ги притежаваме, по ваш вкус и цвят, който ви харесвате. Тук сме направили едно огледало с рамка от камък. И миската също е от технически камък. Това е за ежедневна употреба. Правим и мивки, които са изцяло от един и същи материал. Значи имаме и нови проекти, които все още тепърва ги осъществяваме. Прави се ново хале за съхраняване на някои плочи, примерно, по-скъпите и по-рядко, които се предлагат. По-нежните. Благодарим ви, че нам посетихте и имате интерес към нашите камъни. Заповядайте пак да разгледате новите камъни, които всеки път получаваме. Продължаваме да имаме разнообразни и нови варианти, които да задоволят нуждите на клиента и вкусовете най-вече. Надявам се всичко да е сега една изненада за нашите клиенти. Всички клиенти, които направят поръчки чрез това видео, които са го гледали, ще направим минимум 10% отстъпка. Надявам се да останат доволни. Да. Evet, благодаря за съдействието. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videoya bakan Hüseyin Çöer Stüdyo olarak bu videoya bakan 10% indirim alabilir. Bu profesyonel şirketi ve bedrefi takip etmeyi unutmayın. Hüseyin Çöer Stüdyosuz ve videosuz kalmayı unutmayın.